Този ден продължава. При мен е фотографът Вихрен Георгиев. Здравейте, добре дошли. Честито рождество. Благодаря и на вас. Защо на поканихме зрители? Господин Георгиев? Защото всъщност той е автор на една страница в Фейсбук, която се казва Хората на София. Написана на английски обаче в Фейсбук. И всъщност на тази страница разказвате истински истории. Освен че снимате хората, можем да покажем първата снимка от самата презентация, която изготвихме. С снимката на дадения човек вие разказвате неговата история или нещо, което той ви е разказал. Тоест ние наистина се докосваме истински до образа на вашия герой. Да. Как дойде идеята? 10 години, питах ви в предварителния ни разговор, аз самата признавам си пред нашите зрители, не знаех. 10 години, от 10 години тази страница съществува, аз се следвам също от години, но не знаех, че са чак пък 10. Да, тази година правиха 10 години, направи People София 10 години и така... Да, 10 години си е доста време, една декада, както се казва. И да. Равносметка направихте ли за тези 10 години? Ами равносметка... Общо взето, да, равносметка може би лична такава, като... Ако не влизаме много в личното ви пространство, да, споделете не, част от тази не е равносметка. Ами, равносметката е, че чрез среща си с толкова много хора станах по-равновесен, по-спокоен, по-емпатичен, по-разбираш хората, защото аз преди бях така малко по-краен човек. Така ли? А как започнахте всъщност? Как дойде идеята? Не стана съвсем случайно, защото има една страница много, тя фактически първата такава страница Humans в New York, която прощапълника на всички останали страници. Просто един следобед аз имах снимки от София, така и така на хора и реших, си казах, защо да не направя People в София. И качих снимките от страницата, после почнаха протестите 2013 година май месец, юни т.е. И аз... като съвестен гражданин, социално ангажиран, всеки вечер ходих на протести, почнах да снимам, качвах страницата, хората се харесваха и така тръгна, нали? След около 6 месеца, някъде до една година, почнах и да пускам много истории, защото аз, общо взето, имах един малък бизнес, където имах постоянно контакт с хората, с най-различни хора. Да. И в един момент... И те идват при мен и разказват, нали, знаете, в магазинчетата как е. Разбира се, да. Хората се разказват и си говорят. И почнах, викам, чая съм. Един хванах, втори хванах, трети хванах, нали, да си разкаже нещо интересно. И така общо взето тръгнаха историите. Защо според вас е толкова... Аз имам отговор за себе си, но защо вие решихте да правите компилация между образа и историята като текст? Защото това е доста силно. И да, много по-повлиява. Да, това както казах, дойде малко по-късен, на по-късен етап. Просто срещах хора с интересни истории. Имаш ли какво да разкажете? Имаш какво да се разказва, да. И това така ме... вдъхнови да показвам тези истории на хората. Вече от няколко години пък това е много сериозно застъпено в страницата, нали? Има много социални проекти, които правя. И то си дойде се естествено някак си. 10 години. Доста сериозен път е извървян. И ви пожелавам от сърце още минимум 10 по 10. Благодаря. Да вървите. Да, 10 мисля. Да, обаче се питам аз сега, случайно ли... срещате тези образи? Случайно ли ви идва порива да ги снимате? Или нарамвате раницата с фотоапарата и си казвате, сега тръгвам на лов за едни великолепни истории и хора, които да заснема? Специално този човек, който го показахте, нали, този... Разказвайте това, вече да тръгвам на снимките. Това, между другото, е едно магазинче на Шишман. Това е... Значи в София има два стари, най-старите месарски магазини, които са в цяла София. Това е втория. Значи има един по-стар и този е следващия след него. И този човек работи от 90 и коя година беше там в този магазин. И при него беше много интересно, защото аз канех много отдавна да го снимам, защото аз съм минала по Кришман, нали? Аз самия съм имал малко магазин, че винаги ми е било така... Сантимент. Аз даже преди в COVID-пандемията имах една кампания в подкрепа на малкия бизнес, лична кампания, която бях снимал над 80 такива малки магазинчета, обекти, нали? За да направя хората видими. Защото тогава беше трудно за всички общо взето, особено пък за малкия бизнес. Та този човек отдавна се канех да го сния, може би преди година и нещо така. Даже го бях заговорил, му казах, ще мина някой път, защото тогава нямах възможност, ще мина някой път да ви снимам специално, нали? И то се мина една година общо взето. И си му дойде времето. Да. И той е много интересен, защото си работи човека от доста време. Целият квартал го познава, продава хубава стока и така. Да минаваме на другите снимки. Колеги, давам знак за вас, за да можем паралелно тук да си говорим.
За съжаление, нямахме възможността да направим така ние да си движим снимките. Този човек кой е? Този човек е бежанец. Това е един от оцелелите в злополучния камион, в които са загинали 17 човека. Загинаха. Онези бежанци, които тук в Лесново, ако не се лъжа, задушени. Да, точно там. Това е един от оцелелите. Точно, да. Той е в момента, сега не знам, в момента, когато го снимах, беше във военна рампа беженския лагер. Той е инженер, иска да остане в България. И общо взето при него ми разказаха, че е много хубаво, защото той там беженски, в военна рампа условията прилични са, нали? Но винаги има какво да се подобри. И той общо взето там събира всички около себе си и помагат, примерно, с чистене, с готвене, с каквото могат да помогнат, нали, за по-добрите условия в лагера. Да. За малко замлъкнах, понеже се върнах чисто новинарски в този случай, който отразявахме и бяхме всички потресени, да, журналистите и хората. Също, да. Всички, буквално. Но нямате представа какво е продължението тук нататък за този човек. Ами той, не знам дали все още е там. Мисля, че може би все още е там, защото той има психологическа помощ, му се оказва. Т.е. шока при него е много голям. Той има и две деца, доколкото знам, в чужбина. Иска да ги доведе и тях. Властите правят всичко възможно да ги доведат. Да. Но най-интересното беше, че той категорично е решил да остане в България и тук да се развива. Направи ми впечатление още в началото, като и го казахте. Излъчването му е много такъв, много добър човек изглежда, нали? Следващата снимка е на Никола Рахнев. Никола Рахнев, да, той е много известен. Да. Гората БГ. Той при него много интересно, защото той има една къща в Перник. Така. Наследствена къща. И която, когато избухва войната, той решава да я преобразува в, така да се каже, център за украински бежанци, предимно майки с деца. И тази снимка е от един проект с Европейската комисия, който заедно правихме. Тази къща, неговата, в момента живеят сигурно към над 50 човека. И общо ето той им помага там с храна. Когато го снимах, беше много интересно, защото той ми разказа, че хората от Перник там са научили, помагат, носят храна. Тоест той е един от доброволците тогава в бежанския поток. Да, той се занимава с изключително Украина, само с доброволчески кадри, каузи. Страхотен е. Поздрави на Никола Рахнев, между другото, задочно и аз го познавам, следвам и страници, и групи в социалните медии. Протестите. Очевидно, вие сте човек, който обаче отразява постоянно, където има гражданско недоволство, т.е. имате усещането, имате самосъзнанието на човек с гражданска позиция. Следват едни снимки, които, връщайки се към събитията, мен много лично ме също докосват. Защо не спираш? Протестът на Гурко след убийството на 15-годишното момче. 4 снимки сте подготвили от протеста, нито една повече. Протест срещу домашното насилие, случая с Дебора и не само с нея, защото след този случай излязоха и други такива случаи. Трудно ли е да запечатвате точно от подобно недоволство, което касае пряко човешкия живот? Ами, то не е толкова трудно от техническа гледна точка, нали? По-скоро е трудно. Чисто емоционално, доколко, да, може да... Това са общо взето едни доста големи безобразия, които се случват в нашата държава. И трябва да се дава гласност на тези неща, защото ако искаме нещо да се промени, нали? Аз съм на принципа, че колкото повече гласност има един проблем, толкова по-бързо той може да се реши, нали? Дето се казва, като влезе в устата на хората, нали? Шансовете да се промени нещо е много. И аз винаги общо взето присъствам на такива прояви и ги отразявам, защото смятам, че това е популярността на страницата. Трябва да... То не е само да, нали, да трупаме лайкове там. Трябва да имаме и някаква отговорност, обществено значима, нали, да допринасяме да се развиват нещата. Да. Загледах се, понеже аз тук пред мен, уважаеми зрители, да не се чудите какво гледам. Имам всяка една снимка с историята към нея. И стигнах до снимка на майки, загубили децата си в пътно-транспортни произшествия в Справедливо за Стефчо. Да, да покажем тази снимка, уважаеми зрители. И се връщам пък към един разговор тук, който имах с майки на
деца загубили живота си. Всъщност, това са много трудни срещи. Чисто емоционално. Ами, те са много трудни, да, разбира се. Но знаете ли кое е най-трудното тук? Че тези протести на тези майки, те са по 20-30 човек. И това е най-тъжното, защото загиват много хора по пътищата и ние много се говорихме с тях и аз ги питам, добре, защо на вашите протести идват? Ето, примерно, случая с Дебора се дигна половин България, нали? Да, да, да. Но с тези протести те общо взето са обикалят постоянно едни 20-30 човека и няма подкрепа. И аз много се чудя защо. Нали, постоянно говорим за войната по пътищата, постоянно се кара безобразно. Защо тези хора нямат подкрепа? И за мен отговора просто е, че българина той така си кара. Няма човек общо взето България, който да не е нарушавал правилника по някакъв начин. Нали? Нали, не говорим за най-леките форми. И за мен е тая липса на подкрепа към тия майки някакси е свързана точно с това. Гледам... Много тъжно, защото да, всъщност, както домашното насилие е много важно тема, много важна тема, така и загиналите по пътя, нали, също е много важна тема, която трябва да се говори за това. Замислих се дали при единия случай, когато говорим за пътно-транспортни произшествия, не се маха по-лесно с ръка и не се казва точно това, което заявихте и вие. Е, всеки, случва се, нали? Всеки нарушава правилата по пътищата. Дано да не съм права и дано да не е така. Да, ние сме възпитани още от комунизма едно време да се оправяме, нали? Примерно аз бях в Сърбия преди няколко месеца на един фотопленер и там, нали, се говорихме за, нали, за всичко там, за тяхното. То, разбира се, Сърбия, долната част, Босилеград, където има българска общност. И ги питах точно за полицаите. Да. И те викат, там е абсурда да подкупиш полицаи. Само те викат, ние не можем да си го помислиме. Не да... Тук не става просто за колко пари. Нали? Ние изобщо не можем да си го помислиме да подкупиме. Нали? Просто си носиш отговорността, докато ние тук сме свикнали. Нали? Ще се оправят нещата, нали, там. По някакви начини. Да, имаме още какво да работим като общество. Надявам се обаче, когато говорим за човешки животи, да излизат повече хора на улицата. Независимо поради каква причина. Видяхме този заряд на няколко пъти през годината, през 23-та. На финал сме на нашия разговор. Имаме още 5 снимки. Това за първи път отивам на такова събитие. С носи, с скари, с бири, с този национален дух, който, нали, никога не съм го усещал по такива събори, защото не съм ходил. Ми беше изключително интересно. Да попадна на едно такова място. И общо взето така беше. Флага, между другото, много впечатляващ беше. То, разбира се, вечерта на официалното откриване не се развя. Но ние точно когато отивахме, защото ни отивахме след обед, те правиха проби. Нали, го издигаха до половината и беше наистина много впечатляващ. Но тук аз винаги съм бил така привърженик на... Има една теза, нали, че национализма е последния пристан на бедността. И ми се иска тая националистическа вълна, която я има, тя някакси да си намери истинските говорители. Защото, проводниците да са истинските. Защото тук, нали, тези точно, които най-много веят българските байряци, много-много не милеят за България. На финала сме. Имате проект с фонд Култура, който разказва истории на млади майки. Кажете няколко думи за този проект и да погледнем към Моча. И това е, може би, най-значимият ми проект за 2023 година, с който аз се гордея, защото това е една моя лична инициатива. Това е проект, за който разказва за момичета и жени вече, защото има и възрастна жена на... Възрастна, извинявам се, жена на 53 години, която е родила преди 30 години, преди 18 години, преди 18-та си годишна да навършат. Да. И ние разказваме точно техните истории. Както историите на момичетата, които са родили под 18 години. Това е родителя на едното момиче, майката на едното момиче. Така и говорят специалисти, които се занимават с този феномен деца раждат деца. И смятам, че се получи... Между другото, всички публикации са видяни от над 1 милион и 500 хиляди души. Поздравление. Се развива една такава много голяма дискусия, която беше основната ми цел. Нали.
Не само да покажа как живеят тези момичета, защото ние знаем за такива хора, нали? За... Има ги в България, но ние не знаем как живеят, какво мислят, как отглеждат децата си. Не се говори за това. Това е един доста така интересен социален проблем, който феномен по-скоро. И другото, което беше много интересно, че разказите на специалистите бяха изключително интересни и подробни. Вече може да човекът, когато ги прочете тези интервюта, може да придобие представа за какво става въпрос. Днес къде можем да открием цялата тази информация с снимките и с интервютата и на специалисти и историите на вашите герои? В страница. Всичко е там. Всичко е там, да. Не сте махали да. Нищо. Не махаме нищо. Всичко, добре, което на фин... си стои. Всичко стои там, не е скрито и покрито. 10 години. Доста голям период от време. Да завършим с Моча. Виждам и Лаура Кьовеши в снимка в София. Но по-любопитен е момента с Моча. И моля, колеги, да покажем снимките от Моча, защото това беше големия взрив на финала, на, финала на тази година. Ами, крайно време беше. Аз се радвам, че стана по Коледа, защото, как се казва, по Коледа стават чудеса. Плюс това по Коледа хората са заети с приготовления, с подаръци, с трапези и всички тези защитници на този паметник някакси не могат да получат обществената подкрепа, която им се иска. И общо взето никой не го интересува за техните за техните вълнения относно това, че се маха паметник. Много ви благодаря за това, че бяхте тук при нас и отделихте времето си на такъв празничен ден. Едни от най-хубавите светли празнични дни са в момента и сигурна съм, че това, което правите, има невероятен смисъл. Продължавайте все така и трупайте още години. 10 са до момента, може да. И още. Може, благодаря. Успех от сърце и до нови срещи. Държим връзка с вас. 23-та като каква година беше за вас? Може ли да я наречете по някакъв начин през вашите снимки? Средно, горе-долу. Горе-долу. 24-та каква да бъде? Еми, надяваме се да е по-добра, по-така да отиди по-към нагоре. Много ви благодаря. Много ви благодаря. Продължаваме.